Работя за АББ от началото на юли месец 2009 година. Работя от 6 години в АББ. Работя като качествен контрол. Ръководя 200 работника. Всеки ден има нещо ново, което може да те завладее, нещо ново, което да научиш. Може да бъде забавно също време, докато работиш. В момента съм ръководител на производствено звено за производство на електроапаратура ниско напрежение. Бяхме на работа, имахме много дълго обучение от италианци. Да кажем, аз се направих първата крачка. Той нямаше какво да обядва в случая и съответно аз го почерпих от моя сандвич. Това място ми е дало семейството ми. Тук се запознах с мъжа ми, с него имаме детенце на 4 години. Фирмата ми даде възможност да изградя едно прекрасно семейство, на което се радвам всеки ден. Камелия е всичко, щастието в моя живот.